В земята на мълчанието, където сенките шепнат, легендите оживяват. Летисия смела, независима, свързана с дивото. Мигел решителен, готов да се изправи пред неизвестното. Но нещо зловещо се крие в гората. Изчезващо животно, тайна в сенките. Страхът оживява. Легендата не е просто история. Там, където страхът е най-силен, се крие истината. Чудовище или прокълнат човек. Любовта може да открие път дори в сърцето на звяра. Любовта преодоля страха, прошката разтопи тъмнината. Проклятието отслабна, и звярат стана пазител. Любовта остава, независимо от формата, независимо от времето. В ляност мълчанието се превърна в мир, тъмнината в светлина, а страхът в любов. Дори един звяр може да обича. И любовта остава завинаги. Очаквайте скоро новия литературен феномен.